Бих искала да поздравя от името на изпълнителния директор на Агенция за социално подпомагане, господин Веселин Кожухаров, Golden Femi Film Festival и третото му поредно издание. Уважаема госпожо Фарт, поздравявам ви с провеждането на третото поредно издание на Golden Femi Film Festival. Този фестивал се утвърди като световна платформа, провеждана под слогана социалност. Той привлича в България множество филми с остро социална тематика от цял свят. През 2024 година предвиждате участие на близо 130 държави с около 5000 филма. В тази годишното издание поставяте специален фокус върху каузата, зад която заставате, срещу домашното насилие. Втората мисия ще бъдат филми, показващи триумфа на човешкия дух в историите на хора с увреждания, в партньорство с Съюза на инвалидите в България. Някои от филмите ще засегнат проблемите при децата, аутисти. Цялата тази проблематика е изключително близка до основните цели в работата на Агенцията за социално подпомагане. Приветстваме ви за инициативата. Пожелавам успех на участниците и гостите, а на вас и на екипа ви здраве, сила и кураж, енергия и оптимизъм в това благородно начинание. С уважение, Веселин Кожухаров, изпълнителен директор на Агенцията за социално подпомагане. Супер, мисля, че... Получих.